Unboxing. Имаме нов протеин, Apple Pie, имаме тейста, днеска трябва да се убия. Не е буквално. Но да, здравейте момчета, добър ден, здравейте, добре дошли в поредното видео тук в моя канал. В момента микрофона ми се зарежда и се използвам друг, който слага отгоре на камера, така че ако се чува малко повече външни звуци, знаете защо е това. Трябва да блендирам гориш. Да, рано е точно толкова лесно да си направите оризов гриз, просто трябва да блендирате ориз. Все още не разбирам защо някой от вас този концепт им беше толкова... Не знам, сякаш ви беше трудно да повярвате, че ако просто блендирате ориза, ще стане това, което е. Докога ми пишете съобщения, пишете ми коментари, ама Антоне, ориза суров ли е? Или трябва да го сготвя по някакъв начин, или трябва да направя нещо преди това, за да стане така. Буквално е easiest. Ever. И днес ще използвам кухненската везна, за да измеря колко ще сложа на мери, за да не ми каже, че пак съм сложил твърде малко. Ще гледам да изложа така горе-долу 2/3 от това, което слагам на мене. Аз си сложих 130 грама, значи на тебе 80, раз ти окей. Ако ми ревеш, не знам какво ще ти кажа. Е, беше one time thing. Бе, то one time thing и ти one time ми го изкара през газа. Мислях си, че си въобразявам. Или си въобразявам, че се надявам. И този останалия блендиран рис. Го! Го какво? Го прибирам. Камбе. Включа микроволновата. Ох, без да се оливам, ако може. Сега като го сложа в микроволновата, като я пусна и... Докато ви кажа да използвате код Антон 10 за отстъпка на абсолютно всичките продукти, хранителни и добавки от сайта на ProFutrition, включително и този нов вкус протеин, който ще пробваме днес. И обзето ще е станало време да отворя микроволновата и да извадя моето. За да разбъркам. Имам чуш, че пак ще ми кажа, ще е малко. Мисля да отпусна. Нещо не ме кефи. Тъй, да отваряме протеина. Протеина мирише много найс. Ябълка. I am excited. Той моето даже трябва да го върна още малко в микроволновата, че е малко бая течно. And last but certainly not least, it's time for баняня. Ябълка и банан. Интересна комбинация ще бъде това. For a taste test. И не кой да е тейст тест. А, да тейст тест. Не, аз реално съм много ексайтен. Как е като порция? Добре ли е? А, трябва да дам видица, супер. Ябълка, банан, ориз, фъстъчно масло. След 3, 2, 1. Мале, мръщ, наистина доста яко. И на вкус е страхотно. Just like apple pie. Ще са буквално. Да. Аз дори не обичам. Но, не е яко. Да, наистина. Много добро. Holy shit. Ако има нещо, което ще ме ексайтва за това да си ям ориза, определено ще е топ от ден. Още не си пробвал соления карамел. Ох, аз не обичам карамел. Я да върнем 15 секунди назад. Just like apple pie. Ще са буквално. Да. Аз дори не обичам. Така че... Добре, фея. Нали? Да знам, че е фея. Днес единица на тяга RP7. 7,5. Така. Преди това имам темполежанка, но тя не е важна.
единица на тяга. Така, макар и да не е някакво високо RP, макар и да не е, макар и да няма да е някакви килограми, които не съм дърпал преди, съм excited, че ще дърпам днеска, защото в събота установих една много ключова грешка в техниката на тяга, която играе основна роля в това колко е ефективен всеки мой пул. И сега, знаеки тази грешка и знаеки как да я коригирам, се вълнувам много, защото това е първият път, който ще правя тяга, откакто съм си осъзнал тази грешка. И се вълнувам да я коригирам и да видя как ще се движи тягата ми след тази корекция. Защото силовият трибой, колкото и да е, нали, силов, даже да го има в името му, той е още толкова и техничен. Не, ако нямаш добра техника, може да имаш огромно количество сила, най-невероятната страшна груба сила, позната на човечеството, и пак може би няма да си най-силния. Защото някой, който има една идея по-малко сила от тебе, но има много повече техника и много по-ефективно движение, ще те бие. Така че да, не е само техника, не е само сила, но е комплекс от двете. Е, и най-вече това да имаш добра ефективна техника, помага и да можеш да дигаш много и тежко за много дълъг период от време. Защото, да вземем за пример, че тази корекция по техниката, която не я бях направил, и продължа да дигам така с нея, с тази грешка. Ти как го съзна това между... Не мога да ти отговоря на въпроса. Като сядам, си го правя така? Да. Какво го включи? Ми, аз знаех, че като гледаш тягата ми отстрани, раменете, нали, ако ми гледаш така тягата отстрани, рамото ми, върха на рамото ми не трябва да стои пред лоста. Да. Трябва да бъде на същата равнина. И знаех, че това да дърпаш с раменете пред лоста прави движението ти неефективно и рано не си енгейджваш правилните, не си енгейджваш мускулите правилно. И от супер много време се опитвам да разбера къде, как и какво да направя, за да не ми бъде рамото пред лоста. Защото не си усещам правилно глутеоса да се енгейджва както трябва. И просто в събота, след като си направих последната серия паузи, и погледнах записа и видях, че рамото ми още е отпред, макар и корекциите, които правях от серия в серия, просто бях като добре, майната му, махнах си всичките килограми, оставих си само по една 25-ица от страна 70 килограма и почнах да седя на лоста и да се местя и да снимам всяка една серия и да виждам как изглежда отстрани до момента, в който видя, че рамото ми е на лоста още преди да съм започнал да пула. И намерих начин, по който да се сетъпна, по който тази позиция да бъде, нали, константно, да се повтаря по един и същи начин и да бъде ефективно. И междувременно, докато правях сериите, пращах на Емо клипчетата, в инстаграмите ми отговаряше и казваше: да, ето тук, така, това и така. И вечерта, ако помниш, когато се прибрахме и записах ония клип, където, нали, около една минута, където му рантвах и му обяснявах, нали, какво направих, къде, как мислех, за да застана. И той после ми написа: да, нали, в правилната насока мислиш, нали, след това. И ще си окей. И реално, ако имахме повече време, аз даже казах на Мери, викам: аз, ако имахме повече време, сега да си сложа пак същите килограми и да си направя на много сериите. Но просто имахме друг ангажимент. Затова не можах, нали, да си изпробвам, нали, коригираната техника на момента. Но сега ще имам възможността да ги изпробвам на още по-високи килограми, така че съм супер ексайтед за това. И също така съм ексайтед, защото вие това го гледате може би събота или неделя, а даже, може би не. Не е по-рано. Нали можеш да кажеш? Чай сам. От Пловдив още едно? Четвъртък, петък мисля, в петък трябва да го гледат това. Да, точно така. Днеска е. Пловдив, Сенше и е това. Да. Или? Значи сряда, четвъртък. Да, в петък. Mm-hmm. Точно така. Това го виждате в петък, днес е сряда 15. Часа е 6:30, между другото. Ще ходим да дигаме вечерта отново. Не, бе, чакай, в събота. Не. А, да, точно така, петък. Защото днеска и утре. Да. Така че,
Днес съм започнал да сетъпвам нещо много готино. Само това ще ви кажа. Не искам да ви казвам повече за момента, но ще ви кажа след някое друго видео. Така че stay tuned. Става въпрос за дрехата. Ето това. И това. И още нещо, което правя в момента. Така че се надявам да ви харесва това, което ще направя. И също така се ослушвайте, защото трябва да разберете, когато го обявя. Така че да, сега дояждам си ориза, отиваме да си кажем здрасти и чао с баба и дядо и се видим с Вадо в колада. Са, оставай да направим един, завой да не падне. Will actually be pretty fucking dope. Музико. Какво имам тук в джоба? А, нож. Куанти служа... Ох! Защо се сложих да лягам? Мило! Кур! Кур, мило! Няма, са, отиваме на зала. Ай, забравих да кажа, че пием тейста под Proof Nutrition Scott Anton 10. Какво искаш да слушаме? Не, и това, което слушаме. Значи я пусна биляниш. Чао. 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 Трябва да се намерят плейлиста с Чао, ето го. Спрях ли ти? На тебе коя ти е любимата чалга изпълнителка? Изпълнителка, инфлуенсърка си ти! Герга. Освен Гергана. Мама, утре пак на вие с тебе си говорим. Много бързо се сближихме, но и още може. Хващаш ли ме здраво ли? Правилен отговор. За всички по спирките! Това е Антон Деников, да! Който провиди пиян и наранен, нека се обади по-добре на мен! Бибите, ела я прибери! От едно, не на две, ти без мен, аз без теб! Думи сме, скъсани, всяка дея сърца разкъсани! Пиян, събуди ме върта! И знаеш как ме мачкаше и как ме лъга. Но сега съм друга. Сега съм друга. И аз за тебе, за най-красивия измамник. За това, което ме върна, но няма да се върна. Пия за тебе и най-големия неблагодарник. С такива вече не нямам и душна не остава. Трябва да направим нещо много важно. Бяхме при дядо. Дядо даде мед. Аз ще ям мед. Да, с пръст. Да отговоря на въпросите. Ай, я моя ройм. Много е вкусен. Виж ли? Не. Залата сега, ако е брутатически пълна, аз ще се разрева. Забравих си банданата, така че ще бъдем днес на... закачени за тениската и се надявам рано да се чува нещо както трябва. Серията ще ви оставям някъде на земята. Аз не знам реално какво имам. Двойки или тройки? Три двойки. Окей. Okay. Почваме. Ще ме разбира се този път. А обратно. С един бакшот за... good measure. Добре, една без накитниците. И аз не знам, защото ме мързи да ги слагам. Моля?
те по-стра, за да станеш чиберфорд. Да ме пазиш сега на тази сера. Добре, бебе. Ай. Преминаваме към тяга. Отпускаме си крамата на газа, мога да започна с тягата. Сто и 70. Сто 97. Това ми е капал от ЕМО. Ама мисля, че ще го натегне и ще го дръпна. 197,5. Даже 198 отива, защото и щипките стежат. Не съм напълно сигурен какво се случи. Но не го дигнах. Масаж го дигна. Е сега. Дори не беше грип, нещо просто... Просто пуснах. И това, дами и господа, показва, че не тялото е вашия лимит, а ума ви. Защото, ако не се бях надишвал самоняк, който макар и да е плацебо ефект, явно има ефект. Защото се почувствах много по-уверен и затова дръпнах тези 198 кг. Така че, не подценявайте такива неща. Не подценявайте амоняка, не подценявайте бебешката пудра. Реално, ако имах бебешка пудра и ако си не забравих отново да си екстензирам главата, локалът ми ще бъде 1 милион пъти по-лесен и това нямаше да изглежда на RP 3 милиона, макар да се усети на 8, но ще и факт да си бъде 7,5. И сега имам бекофи на 160 3x3, които са с ресет след всяко повторение. Yes. Супер. За съжаление аксесуарите, ще трябва да ги правя на фитил. Иначе вероятността в палеца ми да остане върху някой атачмент е огромен. Още една.
точно по ето този начин. Сега толкова, защото затварят. Правим си полза, да и си ходим. Не мога да запомна къде ми е спота за камерата. Нещо е такова, май. Не да обърна малко внимание на краката, бе. Не мога да ги оставам всеки път по този начин. Найс. Добре. Айде, че затваряме.